Предлагаме конструкция за плоски покриви без пробиване с използването на баласти, като тази конструкция е за монтаж на панели с дължина по-малка от 2 метра, като монтажът се осъществява по късната страна на панела. Във всеки край на панела се използва по един цял комплект за плосък покрив, като комплект се състои от профил на дължина 2,30, един висок крак по средата, две регулируеми крачета в двата края на панела и баластни ограничители. Като всеки от крачетата се монтира към профила с клипчета, които ограничават движението на крачето. Ако искате да монтирате панели с дължина по-голяма от 2 метра, самите профилчета се слагат по-вътрешно на самия панел, като за високия крак се използва клипс тип лястовичка, който монтира двата панела едновременно. А от долната страна се използва ето това кръче, което да може да монтира панела под дългата страна.